Скъпи българи, здравейте! Продължаваме с беседите в студио Нитон. Произход на българите, според грузинските писмени източници, или по-точно сведения за българите, според грузинските писмени източници. Преди да започнем, ви молим да се абонирате за канала на студио Нитон. Абсолютно безплатно е и безвъзмезно. Целта е да се стигне до повече хора. Които ще споделят информацията с повече български граждани по целия свят, за да може всеки един от нас, връщайки се към корените си, да може да открие себе си и да помогне за усъвършенстването на света. Гледайте и моля, споделяйте. Историческата наука за Древния Изток и Кавказ в последните 30 години извърши много нови открития, които дават възможност да имаме по-добри отговори за историческите събития в този важен за световната история регион. Някои от новите открития са наистина важни. Оказа се, че сведението на Херодот, че скитите са превзели Мидия, е неточно. А очевидно Херодот е преувеличил някаква локална победа, при това допълнително украсена от фолклорното скитско предание. Оказа се също така, че скитите не са били господари на предния изток и Мала Азия, а такива господари през 7 век преди Рождество Христово са били именно кимерийците. Тук е добре да се отбележи, че в следваща беседа ще говорим че всъщност китите и кимерите или кимерийците са един и същи народ. От най-най-най най най древната българска държава. Отговорното интерпретиране на асирийските клинописи върна военното достоинство на историческите кимерийци в периода 8-7 век преди Рождество Христово. Кимерийската прародина е била на територията на днешна Северна Армения и днешна Южна Грузия. Този извод на кимерологията потигна определени учени като Грумба да преразгледат грузинските ранно-средновековни съчинения Мокцевай и Картлисай от 5 век и животът на картлийските царе от 11 век на Леон Тим Ровели. В съчинението от 5 век се дава сведение как грузинците са обърнати в християнство, като успоредно с това има данни за най-старите народи, живели на територията на днешна Грузия, така наречените Хони и Бундур. Хоните или Хуните е наименование също на част от древните българи. Според Грумба, Хоните са до грузинско население на Картли в Иберия, което дошло на юг а, на Кавказ. Обаче през 11 век Леонти Мровели, като автор на хрониката «Животът на картлийските царе», не пише за Хони и Бундур. Мровели не го удовлетворява вече съществуващата версия за преселение на грузинците в Картли едва в края на 4 век преди Рождество Христово. А така също уседналите тук до идването на грузинците, други народи, хони и бунтурки или бундурк, за които съобщава Мокцева и Картлисай. Ето защо Мровели. Умълчава за догрузинското население на картли, така наречените хони, наричайки ги коренни картвели. Независимо, че, както отбелязва, меликишвили, малко по-долу пояснява, че това са тези, които цитирам, наричаме Бунтурки. И така според Мокцевай Картесай, хони и бунтурк са две различни племена, които живели към 6 век, четвърти век преди Рождество Христово на териториите на Южна Грузия и Северна Армения. Тоест това са старите кимерийски земи. На юг от тези древни кимерийски земи е била държавата Урарту, чието самоназвание е Биян. Тоест бундурките са всъщност старите Урарти. Но кои са хоните? Да видим какво пише за хоните Мокцевай Къртлисай. Цитирам тогава дойде отделилото се от халдейците воинствено племе хони и измоли от владетеля на Бундур място за населване и като даде данък се заселиха в Занави. И владяха тези земи плащайки данък и тези местности се наричаха Херки. Халдея всъщност е Вавилон. През 609 година вавилонци, заедно с мидяни и кимерийци, наричани в хрониката на Геда Уман Манда, покоряват Асирия, т.е. ако някой се е отделил от халдейците, за да отиде на север, това може да са само кимерийците, които се връщат на старите свои земи. Но защо са наречени хони? Защото според летописецът от 6 век, Прокопий и Кесарийски, Хуните в древното минало са били кимерийци. В древността огромен брой хуни, които тогава наричани кимерийци, живели по тези местности, за които стана дума и един цар стоял начело на тях. После над тях властвал цар, който имал два масина, от които единят се казвал Отигур, а другият Кутригур. Повтарям, единият се е казвал Утигур, а другият Кутригур. Когато баща им починал, двамата си поделили властта и нарекли поданиците си по свое име. И по мое време, едните се наричаха още Утигури, а другите Кутригури. Това споделя Прокопий Кесарийски в войната с готите. Остава да отговорим на още един въпрос. Защо в късните преписи на Мокцева и Картлисай вместо бундурки е изписано бунтурки? Ние имаме, разбира се, отговор. Щом можете през 11 век Мровели вече не знае за бундурк, какво да кажем за преписвачите след 6 век на Мокцева и Картлисай? които бъркат древните бундурки, т.е. урарти, с Появилите се след 6 век от Рождество Христово, турки, и ги наричат бунтурки. По-смешно е как някои учени се опитват да докажат, че това древно племе е наистина турки. Грумба смята, че това са древните урарти. От края на 609, цитирам, преди Рождество Христово, до август 607, Вавилонската армия под командването на. Небо Паласар и неговия син Новоходоносор, заедно с скитите и медианите, атакували бившите асирийски съюзници Орарто и Ману. След окончателната а, разгром на Орарското царство в 590 г. преди Рождество Христово се проследяват мощни вълни на миграция на населението от Орарските области на север в района на Кавказ. Да, Урарти, т.е. Бундурк, се заселват на север, понеже държавата им Урарто е превзета от Мидия. Преселените на север Урарти отиват в древните кимерийски земи и всъщност са асимилирани постепенно от кимерийците. И така, както пише Прокопий Кесерийски, един от древните кимерийски царе е имал синове Утигур и Кутригур. И по техните имена, част от кимерийците се нарекли утигури, а другите кутригури. А науката отдавна е доказала, че утигури и кутригури са с български происход. Племена. Трудна ли е древната история на българите, която включва синтеза кимерийци, хуни българи? Не! Но какво ли не е правено, за да не знаят българите своето древно минало? Какво ли не е правено? И, какво ли още ще се опитват да правят. Разбрахме, че всъщност хоните, хуните, кимерите или кимерийци, Утигури и Кутригури, всъщност са с един и същи древнобългарски происход. И че древните грузинци произлизат от древните антични българи. И ние, българите, днес имаме общ корен с грузинците. Не случайно те са населявали част от древните български най-стари земи. Очаквайте следващи предавания с допълнителна информация за връзката на грузинците с българите и още информация свързана с най-древната българска история. Не забравяйте да споделяте тези и още клипове. Моля, абонирайте се и помолете и други ваши сънародници и наши сънародници българи да споделят повече от информацията, която ви предоставяме, защото само това, а именно истината, ще ни направи свободни. До скоро виждане!